Тук сме с един състезател по калистеник, който състезава в момента на състезанието по Battle of Legends в парк Братска могила. Какво искаш да правим с тебе? Силови или набирания? Айде дай силови. Силови? Добре, сега за всеки 2 силови аз ще дам по един ваучер за KFC. Давай. И 1. Тук си личи, че имаме професионализъм. 2. Чистота до последно. 3. 4. 5. 6. 7. Давай. 7. Дай да го направим 8. И 8. Давай. Я видим, можеш ли да направиш един поинт сега? Точно след силовите. О! Нереална сила идва от калистениката. Жесток. Браво, паци. Заслужи си 4 ваучерчета за KFC. Поке. Хайде да си ги капнеш след състезанието да ти дадат малко сила. Много благодаря. Жесток.